двама братя, които много искам да ги умаля просто. И да ги направя на малки човечета и да ги нося навсякъде в мен, примерно тук в чантата, нали? Така в чантата, в джобчета. И ако някой ме чуе, че вървя и си говоря, и да си говоря на джоба, той трябва да бъде сигурен, че да съм умалила някой, но тия хора умни просто няма. И аз поне не съм сещала до сега. Освен тия двама братя, но те все пак ще бъдат умалените човечета. И искам да умаля и още едно човече. Искам да умаля Росен. Да го направя на малко човече. И обаче, всъщност, аз ще го оставям на секцията вкъщи. И от време ще си ходя напред-назад, ще си павкам, ще си излизам, ще си влизам. И Росен ще стои там и ще ме гледа тъжно, защото е малко човече, защото не може да пие. И аз ще отида при него и ще се опитам да го развеселя, като започне да танцувам. Росен много ме изнервя. И така, както е малко човече, така ще направя. И понякога, когато много ме изнервя, ще направя така. Ама не мога много силно, защото боли. И понякога, когато много ме ядоса, така ще направя. Добре. И понякога, когато много ме ядоса, така ще направя. Ужасно е. Не пи, само я дръж пред тебе и я пипай.